В това видео вече ще има на камера. Brawl Stars, да, вече ще има камера. Не се тревожете. Вече си. Ама чакай, да се видим. Ето го Никола, днес снима с него. На Brawl Stars. Само не чакай, дай да намаля малко. Ето му е печката. А, да, печката ми. Ще места камерата, за да мога да цъкам някакви неща. Тук махам. Тук влизам в фри. Ако всеки ден ще ми дава по 5 кредита, аз мога така да си. Просто те покана. Просто те покана. Просто не покана. Сега. Хора, просто не покана. Абе, така не се вижда дори. Е така. Хора, премествам. Аз хора с менеджера, да знаете, не съм се шели. Съм се слили. С моя любим. Хора, е това за мен е най-якия скин на Dynamite. Ето е много як. За мен не е най-якото. Той е най-як. Тенджо Майк. Тенджо Майк, Спайси Dynamite и Dynasty Майк. Хора, извинявайте, че така правим. Просто няма да избор. Добре, да. Ники, знаете, че го има ето този. Да, беше за 39 секунди. Аз корабийката ли да играя? Да. Лили и Корабий. Хората са нареди. Дайте да видим какво ще се случи. Вече камерата ще не има спокойно, защото вече сме правили фейс ревю. Така. Слаби съм. Аз така ще си видя. Аз да спрочвам. О, Лили вече има 2 удара, let's go! Така вече 2. Тя вече удара 2 пъти някъде. Аз така се стрелвам в шадова. Аз те виждам, нали не? Аз го бих ли? Та Лили е много скъпана. То фанк ме изнервя тук да ми... Аз убих ученика. Той къв ти е? Да отида при него като на бъс. За коли го е? Браво. Хора, това е много добре дело. Тая корабийка е много добра. Лили? Пауър е също е много добър. Това ще зареждам ученика. Няма кой да ме убие. Аз не мога да ме убие, защото аз съм гаджет и мога да гледам. Да ставаш не видим за гаджет. Гледай, опа! Бършкам так, давай. Не! Опа! Убивам Спайс. Браво, бе! Браво! А какво направите? Браво, запазите. Кемпа, брат. Аз ще ги заколя. О, ма гъл! Има. Бегам. Не ме е страх от сърч! Вече не. Браво. И чакай, аз се виж по закон. О, явно пропускайте нещо, да няма. Така, браво. Стоп, чака го убихме. Помощ ме, брат, бегай! Ще стъмна май. Как ме уби това, бе? Аз не виждам. Гледайте ми колко знаеш. Ой, под гол! Не си направи. Тръг. Аз прострих. Признам Brawl Stars, да. Що играм тогава? Ще игра с план. Два спамърски играла, съгласен съм. Хора, имаме много добре думи. Помните, 8 бит. И Едгар. Това беше в миналото обаче. И сега става да го направим. Съставяме, вече ти с 8 бит, не знаеш кой се център. Хора, ако искате да ни видите, Как да ни види? Да, трябва да ето в Банско. ние сме в Банско. Който е в Банско, Хотел Газей и просто трябва да ни напишете коментар. Да кажете, който е в Банско може да ни посети. и просто да напишете коментар. Не да напишете коментар. Кажете долу сме, искам да снимам. Там с камерата в магазин, не ме интересува. Айде, съживявай се, бе! Окей, това долу не става. Не става ужасно. Аз слагам 8 бит, брат. Аз слагам Пайпър, помагам. Окей, щом слагаш Пайпъра. Кой слагам? Едгар.
Окей, камерата вече ще се стара да не влезе един. Според мен с камера е по-яко. Десно пише на мен. Пайпър е много супер герой. Брат, буквално като ми е дясната страна е така, като стъкам бутона за стреляне, е така ми завижда през. Може ли да ми е... Не. Може че в средата. В средата да не виждам аз нищо. Да. Виж е така. Виж. Да. Пайпър може да не си на директора. Още една Пайпър има. Аз виждам Мортис. Аз тям за Мортис. Искате ли видео на Брейкър си да си продължим както си бяхме почнали? Тук си мобили. Брата, мами, те знаха това. Тя почти има лънта. Те на освен. Моля, бих я толкова. Защо? Това не е добро дни. Това е пресвен. Колко е? Аз игра за глигана. Не, аз не. Гриф. Или Мико Макицата. Днеска ми е да няма. Чу така казвам да пускаш. Само го казва по-яко. Кой да я забравих с кой да. Сега видеото е стигнало 5 минути и 20. Вече 7. Аз се залегна един тип. Брат, аз убих сър. Виж. Аз убих сър. Виж колко ден ми степи. Да, аз да го взимам. О, могъните на едно. Аз убих мика. Сега ще убия пак Сърч. Не скачай. Аз съм много Ще го закладаш. Опа! Това е добро да го между. Някой ни спектейтва. Ме спектейтва. Може да е Кир. Кир. Дет ми спам. Аз къде си? Ама газъм да живе. Къде си бе? Айде, за колето. Мелоди! Айде, бе. Браво бе, това е много добро долу. Мико ме кисва, бе. Много си. Аз имам няколко квеста. Супер ерн стана на последното. Който скин на Була горе да оцелям. Знам кой ме гледа. Кой? Кирил. Или Виктори, или Кирил. Или Виктори. Не може и Ктасев да ни гледа. Ма ти го нямаш този акаунт. Като приятел. Добре, надявам се да победим. Както знаете, ще отдава за всички пичова. Ние сме нов канал. Стараем. Още една година. Преди една година се качва видео случай. Да, с едно време тотално спрях. Но заради мен се завърна. Да. Ти постоянно ми мрънкаш, дай да правим видео. И ти си подио. Никой не си. Аз му имам гаджета и стартова. Какво прави гаджета? Аз се заслабва ги им ден. Мален, той фитнес, какво съм направил? Само ще заради ударите. Сега ще го блъсна. Убих го. Аз бих го. Сега ще бия Дайнамайт. О, котката! Аз го убих вече. Дайнамайт. Аз бих ки. Аз убих Дайнамайт.
Реално тапнах кутия, видя ли бе? Не. Чекай. Ето отборно. О, се седи на ръбоги. Ако угаси. Помощ бег. Беги от там. Стъмнаха ли? Окей, убий го. Са добро ли? Много. Аз искам Пайпър, убих Пайпър. Окей, заходи ги. Убив Карл. Браво, бе. Убивам го, бе! А той тук жив ли, бе? Ама аз не го видях. Аз откъде да знам, че е там? Ти знаеш, като погледнеш. Скоро жени, че ме съм камера. Искам да видя някой работа. What? Хора, сега ще обърна камерата за малко. Вижте. What? Тега се тонто. Та лампа ли е, бе, човек? Да, бе. Бах ти дупчицата лампа. Маяк. До вечера много видяше ме. Много. Вечер снима креница. Две видя поне. Бах тя е скидна док. Ето да идем. Но е як. Хора, вие имате ли док? Пишете в коментари. Той е бил безплатен, знам това. Безплатно. Франк, брат. Франк ти много пише. Скачай му! Бегай. Как ги заколи всички. То Мико е много щупен. А не. Айде, батко. Айде, лата на кирчовото неща. Айде на кирчо. Аз си ги убих. Почти. Аре, скачай. Бегай се ги. Бегай. Той не трябва да бъде да Толкова много ти. се заби. Аз спамвам спокойно. Аз ще отбога. Пробвам за Шели. Аз ще убих. Аз ще убих Шели. Окей. Окей, убихме се едновременно с Шели. Браво, бе. То Мико много щупен. 15 рунди. Много си смешен е така, като зяпнеш телефона, виж. О, един квест изпълнен. Хора, не. Може би скоро ще взема легендар сега. Я? 37 съм. И ще отворим. На видео. Да, на видео. Аз ще взема новия герой, да знаете. Кой бе? Бери. А, да, ти ще събираш за него. Да, директно ще го отключим. Що? За 1010 мити герой. Ти директ. А, от необещат акаунта? За драк? А за Амбър кога ще събираш? Амбър като... О, май, няма да събирам за Бери. Няма да събирам за Бери. Защото ще трябва да събирам за Бери, после за Драко и чак тогава за Амбър. Не умира. Бери. Пора някой чука отгоре. Не трябва на приятел да спам. Убих я. Не се спам. Май, да мога да избягам. Ей, смята. Мачка ги тя с буквици, бе. Да. Той го каза, като отваряхме Legendary Star Drop. А от метата, Санто, ние снимахме видео и не спадна. То пак ще го убият и так. Бегай, бе, ще убият. Ма аз так го убих само. А мога да се разбудам. Добре, аз съм скорнал. Хорошо. Аз съм сгнил. Ооо!
Никой отгоре е там. Хора, имате шанс да видите повече Никол, отколкото мен, защото аз съм тук за 10 минути. 10 дела за мама. Не трябва да ми пишете в коментарите, защото не знам какво. Ние сме в газов някакъв. Гази. Ама уникалното е 3 звезди. Аз искам 5 звезди. Как му дали толкова малко? Умер? Това е най-добро да със сигурност. Сап, да. Гледай какви пантофи има. Макс. Пърл. Ти ли си скоро би? Ами той чак. Значи аз съм сбигана. Бъде старал, ти си не добър с него. Що? А, не. Не, аз няма да играя на Бро. Просто не играя. Леон. Аз няма да играя на Бро. Макси. Хора ми Никол му звънят. Ники, цъкнах реди, да знаеш. Чакай, Ник, аз не скъпам. Аз няма скъпаш. Аз няма скъпам. Не ме интересува. Но какво не скъпам? Ние само сме преди да, ние само не сме си. То няма да ми кара мангала, модела. Но кипка. What? Аре бе, джанка такава. Те се лигават. Много спокойно, нищо няма да вкара. Тихо бъдем. Бързо. Браво. Окей, идем сам. Да! Макс стреля по всички други, но не е по това. Имам го да бира за не? И имам сами. Паура. Идем го! Спасибо, нет. Добре, плоско да съм. Макс е подходил. Вече 19 минути се развива това видео. Мачкаме. О, днес ще накараме и Ради да се абонира. Кой? Едно че се тъпа. Като? Моля, изтърпи. Дай, пасните, моля те, ако си ми приятел. Не съм. Пред вратата да ми я дадеш, това беше най-умното действие, което да правим. Как ти откраднах, бе? Аз вече ние ги правим на каймала, брат. Ти казваш?
Мала, виж, Гаври! Видя ли? Видя. На твоя телефон ги видях. Те бяха така. Хора да направи Гавра срещу вечето. Това тактика по принцип работи. Кабърче. Имаш New Event, бе. Алек има едго. Алек има едго. Брат. Това много гадно си. Брат, това е отвратително. They say she's too wrapped up. Хора, не почваме игра. Хора, че умрем! Че умрем за нея. Че умрем! Прима, е! Мати! Имаш ли този там? Там е така. А, да. Бе, стига си кърти, ти скърта глава. То чак е много добър. Не пробвам много. Бързо. Скърти. Давай, скърти, браво, бе. Не те изкърти. This is just a warm-up, right? Вижте, бе, брат, аз ще да изпичам. Дай имам ултимейт. Пускам им ултимейт. Бързо, бием бол. Браво, бе. Мале къв гол, брат. Не още една игра мисля да направим. Още две. 3-6. 3-6. Не, докато не взема последния стар дроп. Колко? 3 победи. Не 3 победи. Follow me? Правим. GG, брат. The Northwest. Брат, аз ти кажа, че въобще не искам да се къпа. О, ес, имам Франк. Принцип аз. 3, 2, 1, blast off! Did someone Как не взех топката мангото му мангал? Айде, брат. Франк. Showtime? Gotta move! Аре, бе, банан! Телепортна за педофилство. Репортно за педофилство. Аре, аз не мога сам, аз не съм... Зане, умри. Умря ли? Бро! Биго. Не мога. Браво. Страх ме. Браво. Те още държа толкова. Не я държа. Давай, бе! Turbo time! Бати. Добре. Ако не беше кара още да се гръмна. Turbo time! То Франк има. Аз ще си им цяло. Опа. То как къде ми прати гелките. Нарите! Мале! Басякия гол. Аз съм много добър мисия, хора. Един квест изпълня. Още 2 победи ми трябва. Let's go, come on, zip, И zip! на мен. I'm so overpowered. Здравейте, ако искате, пишете в коментарите, искате ли още видео на Brawl Stars? Не сме да. Давай. Защото Brawl Stars вече малко умря. Ще ми да се съживи. Да, ми то е така. Go, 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 go! Той не подава. Try to keep up! Бахте някак, как очаква да биеме? Браво, колега! Cool. Showtime, gotta move! Браво, аре, браво. Имаш друго добър. Дай, яма бусни. Не приема по-добре. Бързо се вземаме. Let's go, come on, zip, zip! Да, Колето било. Бързо прави. What happened? Една минута ни остава. Бързо! Спокойно, Габи.
Спаси! More energy. Ще контролер, поило. Стига! Така си ме сбъпчил. Кой ти бъде? Мярка. Аре, убия! Ирите напред, мърдата. Ние се знава да първо. Таше ли на апгрейдната? Дай. Бързо! Аре, бахти лакомето! Трябваше ми да дадеш! Трябваше, да! Загубено! Башни! Няма да сме травкане. Добре, загубим. Не по-добре загубим. Ти като няма по тази вратка, да биеме. Хайде, бе! Точно много добри, ама аз съм бог! Turbo time. Гаста! Аре, брат, тъкни! Браво! Този ще се тъкне за Помни. Аре. Аре, коле. No time. Gotta move. Не! Бързо, ще завършва. Браво. Идвам. Бързо. Къде да спреме това номер. Дай ми я. Ето! Окей. Давай! Не! Даме! No time. Gotta move. Браво, бе. Даме, ти може да ти контролира ума. Какво да правиш? Няма ми се прави. Браво, бе! Давай. Ритм! Так го спаси. Нищо. Равен си. Май това се брои като победа. При мен с май се брои. Не се. Стил си това малко добър. Стил. Не знам дали ще. Не го шо. Хора, покажи ме на пижама. Много си грозно. Иди. Баш, ще трябва да помня. Само. Баш, много слабо. За това. Добре. Аз не го ще да си направя. Пас, моля. Ето като съм. Карай. Много такова не се бри. Взел си може аз го. Автогол. Влезна в нашата врата топката, да? Верно ли? Аз ще го пробвам. Не го правя. Не нужно просто да не губим. Какво ме изстрелваш за манго? Аз ще правя бащан, да, докато ми карват. Аз се правя нещо. Манго. More energy drink. Казвай! Ще това рейзва. И хора ми... Не да вземем последния легендар карва. Legendary. Извади стюр. Абе, ето го. Той да вече. Може да се вече правя. Може да играш на Вандеран? Знам, аз съм си направил добро. Аз имам 9. Нали знаеш, че съм обървал камерата? Да, се бота да бъде. Гъс, не гъс. Урони му отива. Аре, вкарвай. Как да вкарвам? Аз не съм чок-дюзен. Чок-дюзен на мотокар. Вкарвай. На мотото. Аре, дай още един. Всяко направо. Окей.
Още едни ботки. Да ни пуснем срещу още едни ботки. Още една победка. Блед гейм. Окей. Аз да може да си изпълня квест. И аз тък му ще изпълня. Ау, мале. Чоп, ги взема. Чоп. Шелия обаче много яка песен. Бе. Много по-яко игра просто. Денс Шелия много яка. Шели Денс. Да. Едно крехко месце не ти стигне да оцелиш вратата. Майки дера, Георова, дейва. Браво, Мортисьор. Браво, Мортисьор, че. Добре ли ти? Фанк, ще убия Фанк. Една сумка го стави. Още там, че тази игра няма да направим. Добре да покажа. Ще направим. Аз кем. Врата Шели. Йоби. Ама Китор. Аре, лани бе. Аре бе, мога да отблъскам бе. Умре. Умре да. Караш. Мортисьоре. Мортисьор. Олим. Браво бе. Мортисьор. Пазвам Мортисьор. Ще заколя, ако не ме държи. Ще заколя, разбрани. Идва в големия бой. Където? Заколи ги. Стоп, Джидел. Сега бе. Не мога. Бия. Мамачка! Че от Гизел на мотокар? Айде, умре. Айде, умре. Ще направим победа. Ето, пуснах ти. Не. Какво ти пива? Фан! Сега ако ни вкарат се гръмна. Аз идвам. Бързо, успокойте. Спаваме на всички. Опа. Това ще ли кем? Няма кой да стане. Не уби на поко. Да, това е. Мъчи на подявалите. Бързо. Нещо не. Не! Не ми се получи. Не! Дай. Мортисьор, дай да има мултимейт! Ма, това не съм аз, Мортисьора. Аре, съживявайте се! Пак ти се спалите, идиоти! Как ще убие това седе? Ай, мачка ги това букуци. Два квеста, направо топа. Супер, това ли играхме? Да. Аз имам два квеста, гледай са. Ще отворя. Отваря става. И почти другия си. Окей, хора. Мачкай ги тия букуци. Това врати по морето. Хора, нов герой ни се падна. В поредно видео. Колко герои не ни се паднаха. Еми хора, мисля това видео да приключва точно тук. С щастлив край. Уникален. Хора, колко герои не са ни се падали. Пам, Гел, Лу, Пайпър, Пърл. Еми, Пам, два пъти. Стонг спам. Аз даже имам скин на Пам. Покажи. Така му покажа. Ще покажа къде. избери го просто. Ето. Избери го. Сега ще хора. видим двамата памовци. Ми хора, мисля това видео да приключва тук. Очаквайте до Най-якия край. И очаквайте до вечера екшън. Аз си знае, че ще се падне герой. Екшън очаквайте. Екшън просто. Айде, чао.